Ще успеят ли Розана и Роберто да запазят любовта си към музиката и един към друг? Италианското момиче е бляскав любовен роман, който ще ви отведе до най-прочутите оперни сцени в света. Розана е още дете, когато среща Роберто Росини, мъжът, който ще промени живота й. През следващите години съдбите им са обвързани от техните изключителни таланти като оперни певци и от тяхната тайна, но обсебваща любов един към друг. Любов, която в крайна сметка ще повлияе на живота на всички около тях. Защото тайните от миналото на Роберто заплашват да изплуват на повърхността и да помрачат щастието им. Италианското момиче е трогателна и незабравима приказка за за любов, предателство и Себеоткриване.